по тебе бях отдавна и си мислих как да ти го кажа. Вниманието да ти открадна и да ти покажа, че за мен си важна. Не знам дали те заслужавам, ти си по-добра от мене, си признавам. Не искам да те наранявам, що го казвам, щото се познавам. Всички пътища към тебе водят мен и не знам на добре ли е. Накъдето и да хвана нещо дърпаме, защото ти си там, там. Искаш ли да се повозим в моята кола? Едно кръгче и обръщаме. Знаеш ли от кога искам да те кача? Но ако се влюбиш няма връщане. Искаш ли да те закарам в моята душа? Там с целувки само влиза се. Искаш ли да ми дадеш да намеря към сърцето ти ключа? Кажи ми да или не. Да или не. Кажи ми да